Честит рожден ден, Дани! Като есенна кралица, ти събуди се от сън. Звън на чаши, пееща девица, в твоя чест изпяла песента навън. Есента отново те прегърна, с топъл шал и пъстри цветове. Пътят ти в губер тя превърна, да топли с обич твоите нозе. Нека щастие те следва в младостта ти всеки път. Обич в сърце да влее, разцъфтял, чакате красив домът. Като мида щастието се отваря, перлини целувки те зоват. На здравица за теб прослава, празничния танц литнал е светът. Аромат от пай се носи, сладко дюлево и чай. Край камината с гости ти празнувай весела без край. Стихотворението е написано за поздрав за рожденичката Дани. Прочети и написа Лили Алексова. Бъди здрава и сбъдвай мечтите си!